Добър вечер на всички, които се включиха в каналите на Политическа партия Пряка демокрация в YouTube, Facebook, Instagram, TikTok и X, за да проследят поредното излъчване на живите ни предавания. Тази вечер на фокус ще бъде една тема, която е от жизнено значение за хората и страната ни – земеделие и хранителен суверенитет. За да представи своят уникален план за възраждане на земеделието, така нареченият план Кумчев, както и да отговаря на вашите въпроси, сме поканили господин Красимир Кумчев, всепризнат експерт в тази област, с дълъг опит и много идеи за развитие на сектора. А вижданията и решенията на Политическа партия Пряка демокрация за земеделието ще представи Стоян Стойков, агроном и член на Политическа партия Пряка демокрация за област Варна. Също така с нас тази вечер е и председателят на партията, господин Петър Клисаров. Вашите въпроси може да задавате в живите чатове в социалните ни мрежи. Нашите петима модератори ще се грижат за проследяването и задаването им. Напомняме също така, че запис на това предаване ще бъде публикуван в нашите канали в социалните мрежи. И така да пристъпваме към въпросите. Да започнем от моментната картина. България е една от малкото страни в света, която може напълно да изхранва населението си. Имаме и исторически много сериозни постижения в сферата на земеделието. Господин Кумчев, моля запознайте ни с това какво е положението в момента в този сектор. Положението не само в момента, от много дълги години в земеделието е в колапс. Буквално стигнахме до там, че внасяме повече домати, отколкото банани. Всички производства, като натури говоря, са сринали между 5 и 10 пъти. И аз много пъти съм подчертал, че България има потенциал да изхранва 50-60 милиона население. В момента сме 10 пъти по-малко и 80-85% от това, което слага на масата българина, е внос. И в същото време аз смятам, че производството на храни е единственото нещо, в което ние можем да бъдем абсолютно независими. Значи, нямаме газ, нямаме петрол, нямаме злато или някакви богатства, които и колонии нямаме и никога сме нямали, но имаме най-златната земя на този свят и за мен това е огромна болка като човек, който повече от 40 години се занимава с земеделие, да вижда мъртви села, буквално мъртви села. Буквално, докато говорихме, че житницата на България е Добруджа, в момента цяла България е житница и това, което не произвеждаме, са плодове, зеленчуци, млеко, месо. Да, наистина ситуацията е безпокоителна и, както казахте, планът Кумчев предлага спешни мерки за възраждане на най-голямото национално богатство, разбира се, българската плодородна земя. Много хора смятат, а и го виждат от първа ръка при всяко едно посещение в магазините, а и вие, господин Кумчев, преди малко споменахте, сериозният проблем с силно намалялото родно производство. Дайте, моля ви, информация от кухнята. Изчезва жвит ли е, така да се каже, родният производител? И защо се стига до това родните пазари да бъдат заляти от чужда продукция, с която местният производител не може да се конкурира, а и това неизменно води до броят им да намалява драстично през годините? Буквално за няколко години от 250-300 хиляди в момента земеделските производители са в порядъка на около 60 хиляди човека. Като структура на производство преобладават малки стопанства. Към това като прибавим, че тези, които се занимават с отглеждане на животни и на овощни насаждения и зеленчукопроизводство са още по-малко, и картината, която се очертава, действително е повече от тревожна. Бедата е, че тази тревога е само при нас като производители. Навярно потребителите също усещат, защото това, което купуват от магазините, вече така като нарицателно се казва, че ето това са пластмасови домати, пластмасови краставици. Дори скоро под един мой пост една дама, която от дълги години работи в Лондон, каза, че тук доматите са такива, че ако така надолу ще решиш да си подпреш гумата на колата с един домат, той колата няма да потегли. Просто почва да се пушнат вече дали шеги от такъв характер, което е истина. Но така голямата болка, която според мен трябва да изпитвам не само аз, а целият български народ, е, че
Това, което консумираме, е според мен единствената причина да бъдем най-болната нация в Европа и с най-ниска продължителност на живота. Аз съм споделял много пъти, нали, риторично да давам въпроса, кое се е променило? България вече е на друга географска ширина ли? Слънцето ли не грее по друг начин? Почвата ли не е друга? Водите ли не са други? Всичко е също. Може би, господин Кунчев, първо искам много да ви благодаря за това, че се отзовахте и участвате в това живо предаване, защото сте един от най-важните гости, които сме имали до момента. Може би да запознаете нашата публика с вашия план Кумчев, който е доста добре развит, в каква насока и да коментираме после и върху него с младите участници и партийната визия. Значи, така, плана Кумчев го наложиха като понятие медиите, разбира се, преди доста години. Всичко тръгва от преди 15-16 години. Така, след едно мое посещение в Италия, делегация, аз попитах тогава домакините какви са проблемите на италианското земеделие. На нас не предстоеше да влизаме в всъщност повече от тези години, които казах. На нас не предстоеше да влизаме в Европейския съюз. Говоря за 2005 или 2006 година. И когато те почнаха да ми казват какви са проблемите на италианското земеделие, аз се хванах за главата. Едно към едно всичко това, което към онзи момент, нали, беше и при нас в България. Така, маркирам само някои от нещата. Застаряващи фермери, старите си отиват, младите все по-рядко започват да занимават с земеделие, липса на специалисти, липса на работна ръка, просто мила родна картинка. Това ме провокира, връщайки се от Италия, да започна да разсъждавам какво може да се направи, тъй като, пак повтарям, за мен единственият ресурс, който България има, е плодородната ни земя. Други ресурси ние нямаме. И най-глупавото нещо на този свят, на българската политика е да зарежеш най-важния си природен ресурс и да се опитваш да правиш нещо. Всъщност нищо не се опитваме да правим. Правим там колани за леки коли, фарчета, мигачи и така нататък. И така в продължение на няколко години разработих една методика за разпределение на субсидиите в селското стопанство. Концентрирах я в една формула, патентовах я, защото още много преди това време, пък което говоря, Маргарет Тачър беше казала, че общата селскостопанска политика на Европа е бездънна финансова яма. Както се казва, младите хора даже не знаят коя е Маргарет Тачър, бивши премиер на Великобритания, и той винаги е бил така. И за мен ключовото нещо беше с тази методика да се спрат кражбите в отрасъл, средствата да се насочат към хората, които реално произвеждат, и това е всъщност ключа. Значи аз много, много внимателно прочетох дела селско стопанство на пряка демокрация. Споделял съм го и с господин Клесаров, написано е като по учебник. Обаче, тръгвайки всичко това да се прави наведнъж или в рамките примерно на 2, 3, 4 години, това е мисия невъзможно. И затова моята философия винаги е била да се изведат 2-3 приоритета, нали? И ще ги кажа след малко, те са всъщност в основата и на моя план, които по пътя така на геометричната прогресия да водят към положително решаване на всички от тези други проблеми, които ги има в отрасъл. В отрасъл има стотици проблеми, даже може би много повече. Не е възможно и не е по силите нито на един човек, нито една партия, на нито едно българско правителство в рамките примерно на един мандат да се справи с това нещо. И затова, нали, аз съм се концентрирал върху две неща. Едното е парите да отиват при тези, които произвеждат. Другото нещо, което е много ключово за развитие на отрасъла, това е, че за разлика от всички останали отрасли на народното стопанство, които имат проблеми с финансиране, с работна ръка, специалисти, пазари, каквото се сети. Към всичко това в селското стопанство се добавя още един фактор, това е фактора време.
Тоест, хората казват фабрика под открито небе. И в много случаи така природата може да нанесе и на нас всъщност всяка година такива поражения, че не дай си Боже, а това се е случвало, на колеги да се случи в рамките на 2-3 последователни години, колкото да е добър, каквито и капитали да е бил заделил, както казваше един бивш министър-председател Мазнинкан, просто те се изчерпват и той излиза от играта, излиза от дейността, която упражнява в момента и може би упражнява от цял живот. Аз съм човека, който преди 15-16 години написах една наредба за съфинансиране от държавата като държавна помощ на земеделските застраховки. Работи и до момента. Тук слушам, че в последно време нещо почва да я променят там. Но така или иначе, застрахователните дружества, те са търговски дружества, нормално е да се следват техния интерес, което е нормално. Затова преди 6 години предложих, тъй като съм водил много разговори с абсолютно всички застрахователни компании, с директорите им, които отговарят за селскостопанското застраховане, виждам, че нещата няма да се получат. И преди 6 години предложих да се създаде земеделска застрахователна компания с 50% участие на държавата и 50% участие на нас, земеделските производители. Тъй като обработваемата земя в България е около 45-6 милиона декара, значи по 10 лева на декар еднократно, ако се съберат от нас, това са близо половин милиард лева. Още толкова от държавата с 1 милиард лева, аз смятам, че може да се създаде много стабилна застрахователна компания, която да е обаче само в областта на селското стопанство. Тоест няма да прави застраховки каско, там пътуване в чужбина и така нататък, концентрирана само в това. Виждам голяма логика в това нещо, поне не съм чул някой друг да е предложил нещо по-добро, но не се обсъжда по никакъв начин. Поне до момента аз не съм чул да има обсъждане примерно в Комисията по земеделие или там в другите фактори, Министерството на финансите или на икономиката, но за мен това са двете неща, които са задължителни. Сега, ако е възможно, само, извинявам се, господин Кумчев, ако е възможно да ни дадете разбивката, защото ние с вас говорихме, но все пак да го чуят хората, колко е обработваемата земя, колко са земеделците горе-долу, колко се събира на година на човек, защото това е важно. Значи, обработваемата земя е, варира в годините плюс-минус там, но около 45, 46, 47 милиона декара. Значи по 10 лева, това са точно почти половин милиард лева. Земеделските производители също варират така в годините, всяка година отпадат. Значи към момента статистиката казва, че са някъде около 60 хиляди човека. Сега искам с две думи само да довърша на темата. Това, което дава някакви искри надежда, че нещо може да се случи, ноември или октомври миналата година излезе информация от Брюксел, че били са възложили на един професор и неговия екип да им направи анализ на досегашната обща селскостопанска политика на Европа и евентуално препоръки каква би следвало да бъде тя през новия програмен период, който започва от 2027. Това, което откроява този екип на професора, са две неща. Едното е отказване от субсидиране на хектар земя, това, което е в момента, и преминаване към субсидиране дохода на земеделските производители. Както аз се изразявам, добро утро, Красимир Кумчев го е казал и го е патентовал това преди 16 години. Второто нещо пак е свързано с застраховането. Значи те също отчитат, че начинът, по който се правят застраховките в цяла Европа, не водят до реална защита на доходите на земеделските производители. Тоест, и те са видяли, че там има нещо, което не е наред. Буквално преди седмица, пак от Брюксел, излезе още една така добра информация за мен, надявам се за всички земеделски производители. Европа
разсъждава да се откаже от втори стълб. Сега хората, които не се занимават с земеделие, нищо не им говори какво е това втори стълб на обща селскостопанска политика. Това е инвестиционната програма. Така, значи тази инвестиционна програма аз се критикувам от, както се казва, от как съществува, защото когато казваш, че ще субсидираш дохода на земеделските производители, най-нормалното нещо е да стъпиш на моя план, който е субсидията да се дава на произведена и продадена непреработена земеделска продукция. Тоест на дохода, получен от производството и продажбата на непреработена селскостопанска продукция. И просто така се наложи във времето този втори стълб, това е тази инвестиционна програма, че от време на време се пускат някакви мерки. Миналия програмен период се казваха мерки, сега се казват интервенции, след 2 години ще ги кръстят нещо друго, дай Боже да ги кръстят, да я няма въобще тази мярка. Значи толкова нелогично е някой, без значение което е някой, включително министъра, включително шефа на Комисията по земеделие на Европейския съюз, да казва на мен или на Стоян или на който и да е земеделски производител в Европа, от каква инвестиция има нужда неговото стопанство. Ма Боже мой, това на практика не е възможно. Няма човек, който да знае по-добре от каква инвестиция има нужда стопанството, нашето, на Стоян и въобще на всичките 60 000 човека. Но схемата е направена така, че трябва да се плащат едни големи пари на консултанти, които нищо не разбират от земеделие. Повтарям, абсолютно нищо. Правят се там разни институти, хъбове и така нататък. Усвояват се едни огромни пари. И в крайна сметка до земеделския производител през 2-3 години, като отворят някаква програма, докато се съберат там на документите, докато пък фонд земеделие ги одобри, пък след като ги одобри, докато се изплати, минават 2-3 години. Значи ние сме имали случаи в нашето стопанство, казвам тези 2 случаи, така ще имаме възможност и другите да вземат отношение. Преди 4 години, преди 3 години всъщност, когато започна да се усеща рязко повишаване на електроенергията в България, ние се събрахме с синовете ми и решихме, че няма да чакаме никакви мерки и си правим соларна инсталация за собствени нужди, консумацията, която имаме ние. И аз им казах тогава, че докато излезат тия мерки или там интервенции, значи ние ще сме изплатили, което и стана. До момента няма нито една такава инвестиция в земеделския бранш, която да е направена по програма. Значи хората като нас и много други си направиха и си ги ползват. Значи това е в потвърждение на това, което казвам. Не е необходимо някой да казва на когото и да било от каква инвестиция има нужда стопанството. И ако се приеме моя план, тогава тези суми в края на годината идват при земеделския производител и той преценя къде да ги насочи. Дали да си купи трактор, дали да си купи комбайн, дали да си увеличи стадото, дали да закупи земя, дали да си направи трайно насъждение. Той е човека, който знае от какво има нужда. Но така е направена системата, че до сега това беше невъзможно. Това, че започва да се чуват такива неща като информация от Брюксел, е обнадеждаващо, макар че мен са ме питали на журналисти, добре, дали съм оптимист за това нещо. Аз казвам, че не, те бяха много учудени и продължавам да смятам, че нямам някакви големи очаквания по 2 причини. Значи, ако трябва да се приложи моя план и всичко това, което идва като загадки от фактори от Брюксел, европейските политици, всички, не само тези, които са в Брюксел, и националните политици, ще бъдат изправени пред 2 избора. Единият избор е да спрат да крадат. Другия избор е отново Европа, фермерите на Европа да излязат на улицата, както стана преди година и половина и 2. И сега, всъщност, аз допускам даже, че не знам дали са чели моя план,
Може и да са го чели, може и така да са налучкали, нали, някои неща, но те са стигнали до тези неща и почват да ги говорят от страха от нови протести, защото действително преди година и половина и две нещата бяха страшни в цяла Европа. Нали, не е една държава, както стана тук сега за цените, нали, само на територията на Балканския полуостров, това бяха фермерски протести в цяла Европа. И това е дилемата на европейските политици, е тази. Или спираме да крадем, или фермерите на улицата. И аз все пак смятам, че алчността ще наделее. За съжаление. И от тук стигаме и до най-големият риск за един земеделски производител, а именно реализацията на продукцията. Липсата на гаранции за продажба на произведеното с достойно заплащане през годините знаем, че отблъсна много хора от този поминък. Може би сега да включим в разговори господин Стойков, който да представи проблемите по реализацията на продукцията и това какво предлага пряка демокрация като решение за пазари, изкупни цени и застраховане на риска. Да, разбира се. Това е най-големия проблем за един земеделец – реализирането на продукцията. В повечето случаи аз се занимавам, нали, имаме също така и лози, което отглеждаме десертни сортове. Ние имаме страшно голям проблем с реализирането на продукцията, което води до преработване или на вино, или след това на ракия. Въпросът е, че това хубаво грозди, което е, нали, нашето българско хубаво грозди, като го занесем да го продаваме на пазара, виждаме, че просто ние сме едни производители, които пазара до нас е общо взето само от прекупвачи. Няма много хора, които произвеждат. Примерно, аз за нашия район не знам някой, който да произвежда десертно грозди. Обаче нашето грозди не го купуват. Купуват турско, купуват гръцко. Гръцкото е на много по-ниска цена. Мисъл, ние се мъчим да държим ниски цени, но просто нашето финансиране, което ни дават като субсидии, не е достатъчно, за да държим толкова ниско цената. Това е много голям проблем, защото нашата себестойност, нали, се покачва. Същевременно нашите прекупвачи, които са, не купуват нашата стока, купуват чуждата, за да могат да я продадат на по-скъпо. Аз лично миналата година продавах на пазара, така във Варна, и установих, че на борсата във Варна гроздито се продава на 2 лева, 2,20 средна цена, докато на пазара прекупвачите го качват до 8 лева. Значи това е нещо, което не знам как става. Ние, както се казва, копаем гроздито, пръскаме го, грижим се за него, работна ръка и накрая някой идва и ти покачват, някой прекупващ покачва цената толкова високо. Ако сега за решението, примерно както дава решение нашата партия Пряка демокрация за крупна държавна борса, която да изкупува продукцията от производителите. С тази държавна борса ние ще елиминираме всички прекупвачи и това надскачане цената на 2 пъти, като всеки един български гражданин може да се снабди с чиста, качествена българска продукция, която същевременно, нали, да е вкусна, да е по-евтина и да не е внос от някъде другаде, например Турция или Гърция. Също така искам да повдигна въпроса за Турция. Тя е с малко по-различен статут. Тя се ползва с абсолютно всички облаги на Европейския съюз, но не с санкциите, които са наложени. Примерно, ние имаме ние имаме различни препарати, които да пръскаме, които са разрешени от Европейския съюз. Република Турция няма тези рестрикции и нейното себепроизводство много се намаля цената на крайната продукция. Нашите препарати са много по-скъпи, които се използват. Те са без остатъци на пестициди, нали, в края като завършим на продукция. Наблюдаваме, че много от турските стоки се внасят в нашите магазини
те са залели буквално пазара навсякъде, не само в България, но и в Европа. И не виждам аз логиката, където те могат да си пръскат с всякакви пестициди без някакви ограничения, а нашите земеделци не могат. Нали? Това е идеята за чиста храна, която да се консумира от цялото население на Европа, а ние в същото време внасяме храна от съседка, която ползва абсолютно всякакъв вид пестициди без никакъв контрол. И също така... Ако може само да допълна, яйцата от Украина, които бяха вкарани по политически причини и имаше проблеми там, да не ги наричаме отровни, но пак беше политическо решение на външна страна. Извинявам се. Да. Ами толкова да кажа. Добре, извинявам се, аз не знаех, че свършвате. Да. Ако може да допълня това, което вие започнахте. Значи в нашата платформа ние предвиждаме, тъй като централизираното управление от комунизма няма как да се прилага, държавата да има борси, които борси ние да задаваме какви продукти на каква цена фиксирана ще се изкупуват. По този начин можем да влияеме на това какво ще се произвежда, имайки предвид каква е годината преди това била, каква ще бъде следващата, дали е влажна, дали е суха, имайки предвид, тук не говорим за една държавна борса, за множество борси в 6 региона на България, предвиждаме разделението на България на 6, т.е. зависимо все пак от климата може да има различни неща, които различната борса да обяви за изкупуване в дадения регион. И по този начин земеделците могат да предвиждат на тази цена, струва ли си да изкарат достатъчно пари за тях и изцяло да се елиминират прекупвачите. Къде отива тази продукция? Първо, това, което сега виждаме, поредното изкопирано нещо от нашата платформа, да се направи верига държавни магазини. Така че продукцията ще отива там първо за захранване на българското население с чисти храни. Ние сме абсолютно против ГМО-тата и ще се бориме за това. Нещо друго, само да вмъкна, което е изключително голям проблем, това е палмовото масло. Значи вече почти не можеш да си намериш продукт без палмово масло, то е изключително вредно. Тоест, това трябва палмово масло да бъде незабавно забранено в България. Да продължа само, че накратко за това, което ние предлагаме. Когато веднъж продукцията влезне в борсите, от борсите влиза първо най-добрата в магазините, за да може населението да се храни с чиста храна, произведена в България, сладка, с хубавите качества, които си знаеме, че имаме, от домашните домати и чушки и краставици и какво ли още не. Също така месото има различен вкус, в зависимост от това с какво се храни добитък. Ако се храни с нехубави продукти, да го нарека така на непрофесионален език, месото е и по-жилаво, и безвкусно, или пък някой път това ред ни се случва, урежете пържола наполовина и тя има фосфор в нея, значи хранена с риби до безобразие или нещо от този сорт. Второто нещо, което е много по-важно от първото, но след като задоволиме нуждите на българския народ, износ. И това вече е работа на политиците. Политиците да имат сключени крупни междудържавни договори с други държави, където да изнасяме продукцията. Сега, защо сме се фокусирали върху това? Защото субсидиите един вид ни казват какво може да гледаме, къде, как. Тоест, за да ни дават субсидии, те ни дават условия. За да може българската държава да помага на земеделците и да субсидира тяхното производство, ние искаме да ползваме европейски пари и това субсидирано производство няма да се продава в Европейския съюз, а ще се продава извън Европейския съюз. Много близко ни е Северна Африка, Русия е един пазар, с който преди сме работили много добре, зависимост от транспортните коридори и бъдещи логистични методи на транспорт. Тук абсолютно ясно ще ви кажа, работиме по нов вид балони, контейнеровози, които да могат да захранват далечен Китай много по-бързо, за да не се развалят храните, но това е нещо от бъдещето, което предстои да правиме. Така че, за да избегнем тези субсидии, ние искаме да продаваме извън Европейския съюз. Но както са тръгнали нещата, може така да стане, че европейските държави да почнат да ни се молят
да им продаваме и на тях, но и до тогава не се знае в каква форма ще бъде Европейския съюз и въобще ще има ли такива рестрикции, които в момента имаме. Така че това е за момента. Давайте с въпросите и ако има господин Кумчев коментар върху това, което казах, ще бъда благодарен да каже какво той мисли за тези наши виждания. Аз вече споменах, че така, платформата ви в частта и селско стопанство е стилно написана като учебник, но пак се връщам на това. Кое е първото? Значи, ако ние не възродим, не направим така, че да стартираме рязко, да увеличим производството си, значи никакви борси, нищо не може да ни спаси. Ние трябва да имаме ресурс, който да го насочим в борси, създаване, ако трябва и на верига магазини, нали, държавни или частно държавно партньорство и така нататък. Но искам да се върна малко на темата, която Стоян преди малко говори. За това, че от чужбина се внасят, всъщност не всичко, което консумираме, идва от чужбина. Даже най-смешното беше, че от януари до момента по пазарите и въобще по магазините има табели български домат. Бога ми, до момента, днеска е 4 или днеска е 5 април, все още български домат няма. А от януари до момента, дали масово табели по пазарите, български домат. Български домат все още няма. Значи хубавата българска краставица вече има, но домата тепърва ще излезе. Бях писал скоро, преди година и половина или две, че Европа е изправена пред два избора. Един е лош, другия е по-лош. Значи лош е, ако остави същите регулации за българските, за европейските фермери, не само за българските, в това число разбира се българските, по отношение на екоизисквания. Значи тук се трепери на всичко, лабораторни изследвания, което е окей, така трябва да бъде. Значи хората трябва да знаят какво консумират, че консумират чиста храна. В същото време, така, значи, ако оставят обаче тези регулации, които стават всеки ден по-жестоки за производителите, те са изправени отново пред вероятността от протести на фермерите. По-лошото обаче е, че ако се спре вноса на продукти извън Европейския съюз, които там няма никакви такива регулации, тогава половина Европа остава гладна. И всъщност те са в ситуация, в която нито крачка напред, нито крачка назад. Значи в двата случая, затова казах, че два избора, един е лош, другия е по-лош. Затова и Европа, и ние, особено ние имаме всичко, това го повтарям непрекъснато, всички условия много бързо да рестартираме производството на храни и поетапно нещата ще си идват на място и с изграждане на логистични бази. Дори така, моите наблюдения, да не говоря, че и ние сме такъв случай, значи вече има на много места в България фермери, които успоредно с собствената продукция приемат и продават продукция на дребни фермери, които са в региона, и което е много успешна фабрика. И сега, когато вече имаш един такъв субект, който знае какви са изискванията на веригите, знае по отношение на заготовка на абсолютно всичко, има ги и търговските връзки, би било глупаво тези хора да не се подпомогнат и да се прави нещо някъде на гола поляна. Значи тези хора, ако се подпомогнат, примерно, как биха могли да се подпомогнат? Примерно питаш, искате ли, какво бихте искали? Примерно, на първо време това, което се сещаме, да речем да има някаква лаборатория, не такава от най-големите, разбира се, но в тези бази да има такива лаборатории. Тоест, една лабораторна проба е порядъка между 300 и 400 лева. Това оскъпява страхотно много. Не може един дребен производител да си позволи 4, 5, 10 пъти, в зависимост от това какви и колко артикула произвежда, да отделя по 4-5 хиляди лева на година за лабораторни изследвания на стоката си. А ако ги има в тези логистични бази, той си кара там, взема му се пробата и нещата си се случват. Така че моето мнение, че за кой път го казвам, ще
го повтарям винаги, акцента трябва да бъде върху това рестарт на българското производство, което за зеленчукопроизводството може да стане веднага, както се казва. За трайните насаждения, за овощарството и за животновъдството малко по-дълъг период е необходим, предвид характера на инвестициите там и това, че едно трайно насаждение влиза в плододаване на 4-5 година. Но това е път. Така, имаме въпрос от господин Лютканов. Познавате ли Григорий Вазов? Това е към вас въпрос. Към кой е въпроса? Към господин Кумчев от Лютканов. Да, какъв е въпросът? Дали го познавате? Буквално това е въпроса. Може би нещо има. Първо четене не се сеща, но много е вероятно да се познавам. Давайте въпроси по земеделието. Добре. Имаме няколко въпроси, свързани с земята, но преди това какво правим с много проблеми с многото проблеми натрупани от последните десетилетия, от връщането на земята, като пустеещи земи, бели петна, параграфски земи, не съм сигурен какво означава това и така нататък. Вашия коментар? Да отговоря аз тук така за белите петна. Направих малко проучване и нямаме точно колко бели петна има в България, какво е количеството на земята, но от 2021 е това и е долу-горе около 1 600 000 декара бели петна. Белите петна... Обяснете само какво са за зрителите. Да, белите петна, да обясним какво е за тези, които не знаят. Белите петна е непотърсена земя, която е от 90-те години е раздадена, но собствениците не са си я потърсили. Тези бели петна се работят в повечето случаи от земеделските производители и наема на земята, който им се полага на тези собственици на белите петна, се плаща на общината, в което село работиш или град. Белите петна, според мен, това е сериозна тема. В нашото село, където ние обработваме, белите петна са от порядъка на 2%, не са много, защото моето семейство назад в годините е открило собствениците, е сключило договори с тях, но в много села четах, че в Южна България до 10% са такива бели петна, които не се знаят собствениците къде са. Те се обработват, но самия наем отива за, както казах, в общината. Аз мисля, че трябва да се направят някакви промени, защото тази земя може или да се придобие на общината и тя да се стане законна на собственост на общината. Също така може тази земя да се пусне на търг, която абсолютно всеки един български гражданин, производител, може да се включи и да я закупи. Като този търг може всеки един да надава, както казах, или още едно решение, което аз давам, но то ощетява малко нашата държава, защото тези бели петна много често те се гледат от порядъка на 15-20 години в ръцете в един същи земеделец. Тя би могла да се даде като собственост на земеделеца, тъй като той я гледа 15 години, но както казах, така ощетяваме държавата. Най-добрият вариант за мен е да се направят търгове и всеки един, който желае да се включи в търга и да изкупи земята, която не е потърсена. Ако може и малко да добавите за комасацията и господин Кумчев, ако има аз искам докато преди комасацията, искам само да вметна на това, което Стоян казва. Според мен това не може да стане
защото Конституцията не разрешава. Значи трябва да има поземлена реформа. Бедата е, че без да се пипне Конституцията няма как да се стане. На практика какво се получава? Примерно при нас имаме случаи, то не само при нас, навсякъде в България, една нива, примерно от порядъка на 18-20 декара, има 72 собственика. Това са роднини. Те помежду си не се познават, защото тези земи, когато са върнати, те са върнати на наследниците на хора, които са раждани в началото на 20 век. Между 1900 и 1915-20 години. Тоест преди вече повече от 100 години. Връзката между тези роднини е скъсана тотално. Голяма част от тях са в чужбина и тъй като вече говорим за трето, четвърто, пето поколение даже, тяхните дялове в геометрична прогресия са разпръснани и от тези 18 декара, вземам пример, нали, при нас, който го има, а това може да се отнесе към всяка друга категория. Те имат примерно идеални части, да речем 150 квадрата. Сега, аз лично в моето родно село, така по линия на майка ми, имам със собственост идеални части 450 квадрата. Направих си така труда да изчисля, примерно, ако тръгна да ги продам, примерно, тези. Значи да си изкарам там скица, второ, трето, четвърто, пето, няколко пъти да отида до Първомай, тъй като знаете, че нотариусите са по райони, нали, трябва да отидеш в района, където ти е земята. Парите, които човек ще изкарчи, за да вземе едни 400-500 лева, са повече, отколкото това, което ще вземе. И това е масовия случай. Пак казвам, без да се пипне Конституцията, това не е възможно. Създава огромни проблеми на производителите, защото на всичкото отгоре умниците измислиха, че ако искаш да вземеш земя под наем или под аренда, може да я получиш от собствениците, ако те имат повече от 50% идеални части. Е абсурд. Казвам, те не се познават помежду си. Да събереш 50% плюс идеални части мисля е невъзможно. И тук голямата опасност за собствениците е следната. Значи, че могат да изгубят земята си с един констативен нотариален акт, че лицето Хикс е обработвало в продължение на 10 години и изкарва си нотариален акт и той си губи земята. Другия въпрос е, че може да се жалва в съда и той да падне. Но няма кой да го жалва, защото, пак казвам, голяма част от тях, те даже не знаят, че имат собственост. Според мен трябва да се пипне Конституцията, този възел да се разсече и тогава вече може да стане това, което Стоян казва. Нали, да се придобие, да се даде на хората, които са обработвали до момента, не да се даде, да се продаде на реални пазарни цени за съответната община. Ако в община Марица, примерно Пловдив, средната цена, условно казвам, е 1500 лева, значи човека си плаща тази пазарна цена. Ако примерно в Монтана е 500 лева, 500 лева, колкото е. Но задължително пипане на Конституцията, иначе няма как да стане. Сега, преди да се прехвърлим на друга тема, аз пропуснах нещо много важно в плана Кумчев, извън двете неща, които казах, за това, че трябва да се смени начина на субсидиране и създаване на земеделска застрахователна компания, които могат да станат веднага, както се казва. Има още един стълб, това е напояването. Значи без напояване земеделие няма. Обаче, като се наредят една, две, три слушави години, политиците почват да се ахкат, брех, какво стана, язовирите празни, няма вода за поливане, нали, и естествено реколта няма. Моето мнение, което съм го изразявал публично, е следното. Според мен в България има изградени достатъчно големи язовири и не е необходимо изграждането на повече такива. Но България има остра нужда от изграждане на микроязовири, които да поемат водите от българските реки в този период, в който сме в момента.
март, април, май, пълноводието на реките, да поемат тези води, след което вече юни, юли и август да се насочат към поливане. Сега казвал съм го на политици, мисля, че и с вас, господин Кацаров, сме го обсъждали този въпрос. Това не е, значи политиците могат да вземат политическото решение, но трябва да се възложи на хидроинженери, които буквално за всяка българска река да изчислят какъв е водата, която може да се събере в тези 3 месеца на пълноводие, къде може да бъде съхранена в микрорезервоар, не навсякъде естествено може да се правят такива. И вече когато се направи това нещо, на принципа, аз съм го обяснявал просто така, нека си представим кръвоносната система на човека. Значи имаш един най-голям кръвоносен свет, имаш артерии, имаш вени и да стигнеш до най-малките по цялата верига, която захранва цялото тяло с кръв. По същия начин да се изгради тази система за напояване. И когато има проектирана, цялата тази вода в България се вкарва под земята, в тръби. Т.е. прави се подземна водна магистрала, която елиминира кражбата на вода, елиминира изпаряването, елиминира разхищенията, т.е. там, където се полива водомери и се плаща. Водата е злато. Аз се чудя, че хората не го разбират. Ето в момента има някакви търкания с Гърция, изтекал там някакъв договор, пък те искат вода, всеки иска вода. И ние пак сме на опашката. И този проект за мен ще струва милиарди, колко не знам. Може да се осъществи според мен порядъка на 15 на години, но това, което може да се направи веднага е възлагането на хидроинженери да започнат работа по проектирането, проучването на водосбора на тези реки и местата, където могат да се видят микрорезервоари. Един път решен този въпрос, пак казвам, многомилиарден в рамките на 15 години. Решаваме проблема за 200 години напред. Защото тези тръби в момента, които се ползват в изграждането и на тръбопроводи, всякакви газопроводи и така нататък, те не гният, не е метал, който да корозира и там след определен период от време да има проблеми. 200 години напред нямаш никакъв проблем. Но се иска дълновидност. Сега аз, така като съм го разказвал на приятелите, човек, те не могат да мислят 2 дена напред, ти говориш за 200 години напред, как ще стане, не знам. Ние сме длъжни да го говорим, да го предлагаме и ако има пък някакви по-добри решения, да ги правим. Има, да дам аз коментари преди да продължим натам с комасацията. Няколко неща докоснахте. Първо, има едно римско право в Италия, още от Рим. Ако някой седи 10 години на една земя, било то да живее върху нея или да обработва, тя става негова и почва да плаща данъци за нея. Очевидно това не е закона в Европа, но защото сме в такъв параграф 22, трябва да се излезе от него. Сега, дали трябва да се пипа Конституцията за собствеността на земите е един въпрос, който, разбира се, трябва да бъде решен, но ние вярваме в частната собственост. Тоест, национализирането не е нещо, което е в нашата политика, но ако то се налага в национален интерес, в много редки случаи, може да бъде направено такова. Водонапояването, сега да ви кажа, ще използвам фирма, защото веднага ще кажете, ама той щом казва коя е фирмата, значи сигурно ще взима комисионни от нея. Първо искам да обясна. Има една фирма, казва се Корма Инк, тя е в Канада, се намира. Тази фирма произвежда машини, които произвеждат така наречените corrugated pipes. Това са тръбите, които виждаме назъбени отвънка от найлон, а отвътре с бял слой, почти като стъкло гладки. И са единствената фирма, която прави така наречената inlay coupling, т.е. тръбата от едната страна има муфа, от другата мъжко-женско и само се нанаждат едно в друго. Те произвеждат тръбички от 3 мм до 3 метра. Сега, вие казахте милиарди.
Въобще не са милиарди. Една машина струва между 3 милиона и половина и 7 милиона. Необходимата суровина е найлон. Нефтохима в Бургас може да снабдява найлона, нали, резен, който се слага в машината, за да вади тръбите. И едно такова нещо не само ни решава проблема с водонапояването, което трябва да е погребано отдолу. Тези тръби имат 150 годишна гаранция. Правете сметка за какво става дума. Вие казахте преди малко за железни 200 години. Тази фирма, нейните машини дава 150. И пак повтарям, тук не става дума за комисионни и търговски тайни и друго. Тяхната политика е ние произвеждаме само машини и продаваме, а която държава иска си ги купува и да си ги произвежда и да си ги ползва. Да добавя само, освен големите размери за водонапояването, за които ние имаме трасетата. Така че няма да е и толкова трудно на хидроинженерите, защото още от социализма имаме старите трасета, които просто не са поддържани. Някои от тях са тези бетонните, които ние виждаме. Тоест може много бързо да се влезе и в тези бетонни трасета, да се свали малко нивото, да се вкара тази тръба. Процесът на работа е невероятно бърз. Значи една тръба се сваля от влака и от камиона за 3 до 5 минути, слага се на земята, ако е готово трасето, и с специални инструменти се закача една в друга и няма дори заварки на шелове около тях, някой байчо дам с ватенката да седи и да се кюравя на тръбата. Второто нещо, което е изключително важно и то е свързано с несигурността по пътищата, всичките магистрали трябва да имат около, да речем, 75 см диаметър, такива тръби, които да имат дупки на тях от двете страни при канавките и една в средата, за да не се получава аквапланинг, а да имаме оттичане на пътя, който да се събира в тези тръби, в които не може бурени да растат, защото те поемат водата през дупките си и я отвеждат и няма как вътре да растат бурени, а има и начини за почистването. Да се върнем на темата. Между другото, 1 милиметър, от 1 до 3 мм малките тръбички се използват в здравеопазването. Тоест, една такава държавна фабрика, която да започне да произвежда тези тръби, първо ще задоволи българските нужди и то за доста години напред, след което може да изнася в региона тези тръби. Тоест, това е едно от нещата, които ние виждаме като политика, което трябва да се случи с държавно предприятие. Но много добре засегнахте въпроса с водите. На друга тема. В момента водите се управляват от 7 институции. Всичките тези 7 институции. В нашата програма е написано с професор, ако не се лъжа, Монев, може да бъркам името, на Татяна Лолова, първия мъж, много приятен мъж беше. Той каза, трябва да събереш всичките тези 7 институции в едно, т.е. ако мозъка на човека е от различни мозъци, да събереш всичките в една кутия под една шапка и това да е под национална сигурност. Тоест прибиране на всички микроязовирчета или малки язовири от всеки мутри, дето се занимаваха, едно време им беха раздадени за без нищо да си правят партията там, и цялостно управление на водния ресурс от държавата като национален приоритет. Това, което господин Кумчев каза, че водата може да стане много по-ценна от златото в един момент. Тоест ние трябва това, което имаме, да си го пазиме. Един пример ще ви дам. След Втората световна война най-голямата емиграция, която се прави в Австралия, е от англичани, канадци също имало и някои европейци други. Каква е била основната задача? Значи има една планина, която като се топи снега, така става, че снега отива в океана. И целта им е била да пробият планината под този ъгъл, така че водата като слиза към морето да я хващат и да я вкарат в долината. Така че такива решения, които за тогава, нали, са били гениални, имаме и ние сме прочути с нашите хидроинженери и са ходили из цял свят, и по Либия, и по Куба, и не знам още къде, да правиме тези съоръжения. Така че ние основата имаме, но много бързо можем с тези найлонови тръби, за които ви говоря, те се наричат гравитационни тръби, защото не издържат на лягане, а използват само гравитацията, лекия наклон. Последното нещо, което имам да добавя, в платформата е казано, че ще има яснота на всеки сантиметър българска земя, на кой принадлежи.
т.е. кадастър с яснота. Влизаш в държавен кадастър, написваш адреса или координатите на едно место и ти дава собственик. Белите петна, които не бъдат по някакъв начин потърсени до определен период от време, автоматично стават държавни и държавата решава дали да ги остави за държавни или да ги предаде в ползване на общините, в които се намират. Но това пак трябва да стане с общонароден референдум, да се реши какво да се прави с по-големите земи. И до тук спирам, ако може Стоян да продължи с комасацията и натам да вървим. Да, за комасацията на земята, какво представлява? Това е уедряване на земеделската земя, която в момента е много удребнена. Това са едни големи проблеми за земеделците, защото когато имаш много различни парцели на различни места, ти не можеш да инвестираш в тази земя, примерно като напояване, отводняване, това е основната инвестиция. Когато окрупним земята и собствениците си настроят, се окрупни земята, ще можем да насочим много повече инвестиция и да стане много по-ефективно земеделието и едно стопанство. Това е в общи линии за комасацията. Все пак тук говорим за частни земи, да, за частни на земи, които собствениците се знаят. Да. И трябва да има някакъв механизъм, който да се измисли, за да имат, освен пазарния механизъм, нали, на земята, да се подпомогне това уедряване. Така че трябва да мислим и в тази посока. Ако може господин Кумчев нещо да предложи по тази тема, ще ми е много интересно да чуя. Значи аз съм го предлагал преди повече от 30 години, след като се върна на земята в реални граници, най-голямата грешка на прехода според мен. Тогава предложих тъй като държавата даде възможност на хората безплатно да си разделят земята между братя, сестри и така нататък, така наречената доброволна делба. Голяма част от българите го направиха. Една голяма част обаче, колко голяма нямам представа, може би половината, не го направиха и до момента също не са го направили. И когато ние се сблъскахме реално с този проблем, че ти искаш да работиш, искаш да произвеждаш, обаче срещу тебе няма собственика, който да се договориш с него, да сключиш договори и така нататък, аз предложих да се въведе данък от 1 лев на декар. Само 1 лев на декар. Значи българинът страшно го боли, когато му бръкнеш в джоба. 1 лев на декар е нищо. И, примерно, ако се беше въвел такъв данък и да се каже, примерно, че неплатени данъци в продължение, примерно, на 5 години, нали, земята ти се отнема, хората щяха да се размърдат, както се казва, да си уредят собствеността, да се направят доброволната делба с останалите близки и вече ние като земеделски производители да знаем с кого реално трябва да преговаряме и да договаряме. Преди малко казах, в момента има в много случаи, има по над 100 човека на една нивичка там от 15, 20, 30 декара са собственици, които голяма част от тях не знаят, че имат собственост. Голяма част от тях не се познават и отново се връщам на това, че ако не се пипне Конституцията, този проблем ще се задълбочава, защото ако в момента са 100 човека наследници на една нива, след 10 години ще бъдат 120, 150 и така до безкрай. Възела трябва да бъде разсечен. Поставил съм го този въпрос на министри, на хора от Комисията по земеделие. Те казват, ама юристите. Казвам, добре, кажете ми юристите, какво става след 5 години, след 10, след 20. То няма решение. Значи, без да се направи промяна в Конституцията, проблема в момента няма. Това може и с закон да се урегулира дори на местна основа. Да ви дам един пример за Канада. Когато притежаваш земя, нямаш право да не я обработваш. И ако не я обработваш, общината ти праща един трактор, изорава тия и ти връчват бележката за трактора, да ти изорал земята.
и хора, които не искат да обработват, но имат инвестиции в земя, обикновено седат коледни дръвчета, защото ги секат на 4-5 години, т.е. 4-5 години нищо не трябва да правиш на земята, не могат да ти изорат, не могат да ти я вземат. Така че механизми има, но това, което вие казахте за този минимален данък, веднага от множеството от тия 100 собственици на тази земя ще се види кои не плащат данъците върху нея и ще се търси вече механизъм да се придобие от другите. Така че идеята е горе-долу. То е логично. Значи, когато имаш една земеделска земя собственост, вариантите са два. Един е да се обработваш, другия да отдадеш под наем. Но в голяма част от хората, особено до преди 10-15 години, не искат да работят, не искат да отдават и под наем. Значи ти имаш собственост и то е национално богатство и държавата не прави нищо да ти каже, не може така, човече. И вижте, в Америка е така. В Америка земята си е твоя и никой не може да ти каже какво да правиш на нея. И ако ти дойде федерален служител, може и да стреляш по него, ако не си го поканил. И вижте до какво доведе това. Нали? Бил Гейтс и там разни други са най-големите земевладелци, защото един си държи земята и нищо не прави, ама като почине, сина му я продава, не отива в бизнеса да работи. Така че, да, това трябва да е държавна политика и пак се връщаме на ситуацията. Не може да питаме адвокатите и адвокатите да ни казват какво е може и не може. Политиците са тези, които трябва да намерят решение на въпросите и, както казахте, да разсекат Гордиевия възел. Така че просто трябва да се направи набор от предложения и да се види кой е най-работещия. Но да минем към въпроси, че много се задълбочихме. Въпрос, който ще върна отново на темата, защото изрично ме попитан. Как ще се защити правото на частна собственост и да се избегне де-факто присвояването на земеделски земи, които са ползвани без знанието на собствениците. Конкретно тук става въпрос без знанието на собствениците. Отново ще има ли закон за това нещо? Ние горе-долу отговорихме на този въпрос. Проблема е, че много собственици въобще не са наясно с земите си и това, което предлага господин Кумчев, е много добро. Значи, гледа се кои не са при яснотата на кадастъра и собствеността да е прозрачна и ясна. Вижда се кой не си е плащал данъците за даденото место. Намира се и автоматично или почва да плаща данъци, или си я продава, или става в собственост. Тоест, някак си трябва да го разбиеме това нещо. Но пропуснах преди малко, бях си отбелязал, когато говореше господин Кумчев, в нашата платформа изрично сме казали, че всяка услуга, която държавата трябва да предостави на гражданите си, ще бъде безплатна. Няма такова нещо, ама дайте ми 2 стотинки за лист хартия, ама дайте ми 2 лева за превод. Има еди-каква си такса за тази безплатна услуга. Нещо трябва ли ти от държавата? Първо трябва да е правителството да е абсолютно дигитализирано и да работи прозрачно и ясно какво прави. И второ, на всеки гражданин, който му трябва нещо, може да го получи от държавата без пари. Тоест, за да си получа аз една скица за едно место, нито че хода да подавам молби да се мола на някой, нито трябва да хода. Поръчвам си, ето ми, аз съм собственик на тази земя, трябва да ми набор от тези държавни документи, моля да ги получа. Така че и за това в платформата ни мислили, просто пропуснах миналия път да го кажа. Дайте още въпроси, ако има някакви. Само една вметка ще си позволя. 2022 година излязоха, т.е. показаха се така наречените камъни на глада. Това е свързано с темата на напояването. Тук от една седмица по социалните медии виждам, че в някои реки отново са се появили. Интересното е, нали, ние не видяхме някакъв проблем тогава с производството, нали, нямаше шум около това, но това се дължи на новите технологии и свободната търговия. Ние сега виждаме, че почват да се появят политики на мита и на разваляне на стокообмена, който до момента беше даденост. Това беше само вметка. Добре, въпроси има ли? Да, пряка демокрация залага на българските иновации. Моля, кажете повече за българските биоторове и други иновативни идеи, на които залага партията в сектора земеделие.
Да отговоря аз на този Да. въпрос. Аз миналата година си направих експеримент за домашен биотор. Лично аз си го направих от различни билки, кисело зеле и горска почва. Мога да ви кажа, че значи съм пръскал домати, краставици, пипер, абсолютно всичко, което ми е в градината, картоф, а, през цялата вегетация и през цялата ми вегетация на растенията бяха чисти, нямаше абсолютно никакви болести и честно да ви кажа, много бяха вкусни абсолютно всички. Нямах нападения от неприятели, както казах, от болести. И аз лично мисля, че трябва България да се замисли над такъв вид производство на биоторове. Ние сме просто на такова перфектно място, че имаме всякакви такива микроорганизми, които спомагат за, за доброто функциониране на растенията, също така и подобрява много вкусовите качества. Трябва просто да се измисли, трябва да се направят също така и лаборатории, които да изследват тези биоторове, да се подобри, нали, самия процес и защо не да почнем да предлагаме на съседи и на целия свят. Не знам доколко е на место това, което ще добавя, е, че ако имаме развалена продукция, която по някакъв начин борсите са изкупили, а не могат да изпратят, може би тя може също да се ползва в това направление. Най-вероятно, да. Аз, мой изглед, който го направих, пак казвам, без абсолютно никакви пестициди, успях да отгледам една много добра продукция от та. Казвам, че съм любител градинар, не съм продавал до сега нищо. Господин Кумчев, нещо за торовете имате ли да добавите или други въпроси да бъдат? В България в момента произвежда биоторове. Другия въпрос е, че това е необятна тема, действително, и според мен работа на науката. Бедата е, че като всичко останало в сектора ни, науката също е захвърлена така на кучета, както се казва. Говорил съм тук с научни ръководители, професори, доценти, сътрудници научни и така нататък от пловдивските институти. Те казват, парите, които на нас ни се отпущат, не стигат за заплати, да си платим телефоните и електричеството. Наука по този начин не се прави. И това също е нещо, което трябва да се реши, защото и като прибавим мижевите им заплати, просто нещата са зле. Действително, ние сме имали такива постижения в това отношение. Института по овощарство в Пловдив, зеленчукови култури в Пловдив. Ето сега започва да се говори за памука, като стратегическа култура и така нататък. Имаме ги институтите, бедата е, че са останали само сгради и хора, които... Ако мога тук да допълня само нещо. Един от хората, който ни помогна за писането на програмата, основната, беше академик Етрополски. Той е минал 90-те вече, но си много така със съкъла и много добре разсъждава и помага. Беше много странно, беше би много неудобно да го попитаме. Викаме да ви задам един въпрос, все пак с кой да работя вече, когато вие няма да може да ни помагате. И той много интересно отговори. Тук има едно момиче, тя е професорка на 60 на години. Момиче. Той е на 90 плюс. Много симпатичен мъж. Все едно. Въпросът е, че нямаме кадри, които да... Има млади, някои, но едва връзват двата края. Трябва да е ясно, че академиите трябва да работят с бизнеса, в случая с Аграрната академия, с селскостопанския бизнес, с много добре... Аз си вода записки за всичко, което предлагате и за страхователната, но дружество е много важно и лабораториите, че трябва да бъдат пръснати за тези села, които ние предлагаме, но след малко ще говорим за тях. Тоест,
Какво казваме? Един път те трябва да получават научните работници много по-високи заплати от това, което получават в момента, но за да си изкарват парите, те трябва да работят с бизнеса и случая с селското стопанство, за да може да има пари в този бизнес, от които да им се плащат заплатите. Тоест държавата ще направи първата стъпка да осигури, но трябва да се направи и втората, да се интегрира науката с бизнеса. И нещо друго, което е пак работа на политиците. Политиците трябва да имат визия в кои сектори ще се развиват, за да знаят от какви експерти имат нужда. Не може всички да са адвокати, не може всички да са в администрацията, не може всички да са политици, както в момента искат да стават всички политици. Ще има хора, които няма да са висшисти и ще се занимават с труд. Ще има хора, които, ако са положили труда да учат и са добри и могат не само научна работа да правят, а и да практически нещата им да се прилагат на полето, и не говорим само тук за селско стопанство, а за всички сфери на живота, не е нормално един професор да взима почти същите пари, колкото чистачката в университета. Това ние няма да го толерираме по никакъв начин. Заповядайте. Продължавам с въпросите. Един голям въпрос на тема европейските политики по земеделие и, разбира се, печално известните субсидии. Какъв е проблема и какво е решението в системата на пряка демокрация? Само ще добавя към въпроса, преди няколко години Deutsche Welle имаха един цял филм, репортаж от Южна Африка, където местните производители на мляко бяха недоволни от вноса на сухо мляко от Европа, представете си. Тоест местните производители в Африка не можеха да се конкурират с цените на сухото мляко от Европа. Това го вкарвам в контекста на тези субсидии, изкривяват ли пазара, полезни ли са, не водят ли до повече проблеми? Да отговоря набързо за Южна Африка е много интересно. Има холандски династии, които са се изселили в Южна Африка и с поколения са движили огромно производство, защото там имат почви, времето е хубаво, климатичните условия. В момента за последните 10 години около 30 династии са се изнесли от Южна Африка в Русия. Говорим за династии, цели огромни семейства, династични. Това са хора с ноу-хау, с знания, на които им се дават земи, дава им се абсолютно всичко, от което имат нужда, помага им се и финансово, за да започнат производствата си. Тук имаме миграция на огромни семейства династични. Сега, аз все пак говорих за субсидиите. Не искам да се моля на никакъв Европейски съюз за каквото и да е, защото те веднага ще почнат да ми казват. Това им е гадния номер на комисията. Първо да ми казва какво може и не може да правя в собствената си държава. Второ, ще ти дадеме пари, ако правиш ери какво си. Значи на мене ми казвате какво да правя, а на другите, дето внасят, не казвате. Така че ние не разчитаме на тези субсидии, не се интересуваме от тях. Смятаме, че имаме начин за всички тези неща в плана на партията да се пребориме. Единия от многото, които сме обсъждали, ще ви кажа, елементарно е да се подходи с даден купувач, такъв какъвто е Китай. Ние ще ви осигурим ери какво си, можете ли да ни помогнете и да финансирате? Без лихви, напред и щом го произведеме да ви го пращаме. Ако не ви го пратиме, ще ви го дължим и ще ви го върнем с лихви. Тоест има начини как това да стане. Другия начин е, не случайно ви споменах Северна Африка. Има план, който тръгва от Египет и стига до Южна Африка на влакова линия. Тоест, и затова преди малко ви говорих за инфраструктурата. Защо трябва да седиме тук в един тежко регулиран труден пазар с много наредби и неща, които възпират развитието на икономиката и на свободната воля и на бизнеса, като можем да го правиме и да сме в Европейския съюз извън държави, с държави извън Европейския съюз. Тоест, ако ние инвестираме в тази влакова линия и подпомагаме проекта, не само после по тази влакова линия ще си пускаме надолу в
по влака с контейнери такива, с хладилни контейнери, стоки, които да стигат в Африка, но и ще печелиме от транспорта върху тях. Тоест не може да гледате един сектор заключен само в него. Трябва да го обвържете с всичко, до което той има допир и да може да работите в тази голяма картина. Но пак повтарям, аз не съм напълно съгласен с господин Кунчев, че само земя имаме. Имаме и злато, имаме и газ, имаме и уран, имаме и сероводород в Черно море. Просто не се развиват. Но основният и номер едно е златната земя, която ние имаме и трябва да използваме максимално. В Австрия, ако идете в едно обикновено заведение, сметка за двама души с примерно някакъв бъргър, с бири, 93 евро. На 2 преки от него влизате в ресторант с 2 Мишели, например. Ядете някакъв уникален стек. Пиете австрийско вино. 97 евро. Викам, чакайте бе, как може в бъргарите да са 100 евро и в този ресторант да съм на 100 евро? И вика, защото ако е много по-голяма цената, няма да идват хора. В един момент викам, добре, ама какво ям в момента? Това си е собствено производство наше. Първо се задоволява нашия пазар. И оттам почнах да разпитвам за какво става дума и как тия къщички, дето виждаме из Австрия пръснати, въобще са толкова подредени и чисти, от какво правят пари. Оказва се, че земеделие е животновъдство. Тоест отглеждат си крави, които си коват, за да си хранат населението. Но се оказаха и други неща. Примерно имат облегчения, говоря ви за комплексното обвързване на цялата тази история. Първо, моловете не работят в събота и неделя. Можеш да си отвориш магазина, ако си собственик на магазина и продаваш. Какво става в този момент? Значи, като не могат да ядат хората по моловете, къде отиват? На село? Или на туризъм? Или някъде нещо свързано с почивка, а не висене на консуматорство, да си купуваш нещо от мола. За производителите какво е разрешено? Определен брой дни в годината можеш да си продаваш продукцията на гости, които са ти дошли във фермата, без данъци. Значи един път имаш селския туризъм, идват с път в селото ти, идват с път в твоя имот. Втори път продаваш им много по-евтина храна, която ти им готвиш и ти си я произвел и стимулираш селския туризъм. Имаш движение. Разбирате ли как от една норма за това, че няма да работят моловете събота и неделя, какво започва да се случва? Ще си стоиш 1, 2, 3, 4 седмици в големия град, на 5-та седмица ще идеш на ски, ще идеш на езеро някъде на разходка, ще идеш в някое село, един път ще идеш където произвеждат едно вино, после друго. Между другото, австрийското вино е уникално и е с предимство. Гледаш за какво става дума. 1, 2, 3, 4, 5, 6 вина австрийски, едно немско, едно френско и край. Тоест, ето ви политика държавна, как с едно затваряне на моловете може да изнесеш хората към такъв вид продукция и такъв вид работа. Така че субсидиите са една хранилка, като да те държат на помощ, колкото да не умреш. Не ни трябва такава помощ да стоиме на системи и да ни казват кога да умрем, кога да дишаме и кога да не дишаме. Така че има начини за това нещо, но Европейския съюз си върви към развитие, той не може да продължи в този вид. Между другото, днеска, извинявам се, че намесвам това нещо, да не отекчавам другите ни гости, днеска направих един подкаст. Александър, ако може, само цитира името на подкаста. Finance and Economic Podcast на английски, нещо такова беше. Там доста детайлно говоря на тези теми, какво се случва с Европейския съюз и защо той не може да продължава във вида, в който е, с политиките на Тръмп и с всичките тези мита, които той налага. Тоест Европейския съюз и комисията в частност ще станат ненужни и въпросът е колко по-бързо ще се разбере това нещо. Така че на хората препоръчвам да гледат този подкаст. Беше качен днеска, двучасов е, изключително много интересни нови неща има в него, свързани с световната политика. И затова спирам сега до тук. Давайте с въпросите. Точно така, подкастът е Economics and Finance подкаст на едно младо момче, но днешното предаване на живо е основно за земеделието. Между другото, останаха ни много малко въпроси, които са конкретно за земеделието, по-скоро имаме геополитически. За субсидиите изчерпахме ли темата?
Господин Кумчев, ако нещо иска да добави, ако не, давай нататък. Цените, значи тук се разгаря в последния един месец на Балканите, в България също. Разгаря се така един, как да го кажа, мини пандемия на тема цени. Глупава история, няма да проработи естествено, но цените могат да се успокоят. Аз знам как могат да се успокоят. Знам и как могат да почне да се пълни веднага така продадения бюджет. Обяви го публично. Очаквах, че така ще прояви интерес някой от властта да върне един телефон, да каже, дай да видим. Нали? Имах, между другото, обаждане от член на правителството за среща. В последствие се отказаха. Явно не се вчели, че ми е интересна темата. За мен е нелогично някой публично да обяви, че има решение по проблем, който касае цялата нация и който правителството трепери, нали, бойкоти на вериги, на магазини и така нататък, трепери дали ще си събере парите за да си пълни хазната. И се очудвам, че когато има публично заявен така анонс, че има човек с решение, какъв е проблема? Извикай го за 10 минути, каже, да се казва и някаква върховна глупост да е измислил човека, чуй го за 10 минути и това всичко време. Надали ще е върховна? Все пак вие сте един от най-добрите експерти. Не, аз говоря по принцип. Дори да е някой световно неизвестен за 10 минути. Извикай го, кажи, човече, я кажи. Няма. Вижте, за това правиме тези... Цените могат да се успокоят, когато има производство. С това производство, което го имаме, значи ние в момента внасяме репички, внасяме марули, внасяме всичко. Моркови. В момента на нашия пазар появиха се скоро краставици, има марули, наши, има спанак, родно производство, лук, зелен, родно производство и до там. Ранното зеле от Албания. Нали, тук в следващите 15 дена ще излезе. Има 5 неща, които са български, които ги има в момента на пазара. Значи без увеличаване на производството, цени няма как да се борят, защото когато разчиташ някой друг да те храни, този другия знае, че ти го нямаш и помпи цените колкото си иска. И примерно аз се очудвам, когато казват, защо на Западна Европа цените са по-ниски от България. Това е причината. Значи ти като виждаш, че тия клети българи, нали, не произвеждат нищо, викаш, бе, чай да спечелим някой лев от тях. Нарича се свободен пазар. Тук е момента да попитам нещо. Ние го имаме по-скоро като коментар за прекофачите, че те са най-голямото зло и за потребителя, и за производителя. Какъв е вашия коментар за прекофачите? Аз го коментирах това. Ние произвеждаме и продаваме грозде за 2,20, 2,50. Когато отиде прекофача и го купи и го пусне на неговия си щанд, го качва на 8 лева. Той колко процента е? Мисля, че 400% печалба. Някакво направо е малумщина това нещо. И заради това тези прекупвачи трябва сериозно да са направо да се разкарат от България и да си продават. Те да си стоят в България. Те да си стоят, да, обаче... Доктор Тодоров от... Мога ли да се включа? Да. Значи, аз имам малко по-различно мнение, тъй като се явявам и като производители, които търгуват с една от веригите чрез посредник. Значи има ситуация, когато човек си прави сметката, че, и даже ще ви кажа конкретно нашия случай с нашето стопанство. Значи с една веригите търгуваме чрез посредник, защото ако решим да търгуваме директно, а ние можем да търгуваме директно, след като търгуваме с всички останали вериги, значи на нас са необходими да си купим още 2 камиона, да назначим още 2 шофьори, винетки на тези 2 камиона, гуми, масла, годишни прегледи, осигуровки на тези шофьори
и обема, който търгуваме, сме си направили сметката, всъщност малки ми си е направил сметката, той отговаря за търговията, че е по-добре нещата да минават през посредник и човека да си вземе там неговото се, както се казва, отколкото ние да направим този разход. Значи тук въпрос на сметка и сметката е на самия производител. Той да си направи сметка дали директно да търгува или чрез посредник. Така че не винаги казвам. Не казвам, че са добро, не казвам и, че са зло. Въпрос на избор. Но това, което ми се струва, че трябва да имаме предвид, че изискванията към заготовката на продуктите вече са на такова ниво, че ако няма посредник, т.е. стояне ти, бидейки примерно, не можейки да излезеш сам на пазара, на големия пазар, имам предвид в верига, а ако не минеш през такъв посредник, който има логистичната база, който има машините за опаковка, който там машина за етикети, машина за полиране. Значи това са все такива уж дребни неща, но те струват пари. Освен, че струват пари, за всяка една тая машина трябва да имаш обучен човек, който да го прави. Голямата болка на нас е не толкова посредниците, колкото административната тежест, която има. Значи това са дневници за растителна защита, дневници за каквото се сетите. И в един момент човек се казва, че на него му е нужен един човек, който да се грижи само за записане на и водене на дневници, такива неща, нали, които трудова медицина, каквото човек се сети. Еднодневни договори. Тази административна тежест струва много пари, особено на дребните фермери, и по тази причина една част от тях отиват в сивия сектор, за съжаление. Докато аз съм го казвал, ако се приеме плана Кумчев, моя план, тогава земеделският производител няма интерес да търгува, да бъде в сивия сектор. Значи никой не го спира да бъде там. Негово решение. Но бидейки в сивия сектор, няма да получаваш субсидия. Тоест нямаш фактурата, с която да докажеш произведена и продадена продукция, не получаваш нищо. И когато аз съм го споделял това нещо с много дребен производител, примерно с 5 декара оранжери, тези тип тунел, нищо друго, само тия 5 декара, той казва, отивам, вземам си един кочан фактури, когато дойде прекупвача, искам краставици, фактура. И всъщност целият сектор излиза на светло, плащат се данъци, защото държавата трябва да се издържи. Тя има учители, има армия, има полиция, има лекари. Няколко неща искам да добавя тук. Първо, за тези малки производители. Ние говорихме вече веднъж за верига държавни магазини, където основно да се продава българско производство, но забравихме да споменеме пазарите. Тоест, насякъде, където може в общината се намира терен, покрива се отгоре, хубаво е да им е завет на хората. Наскоро ми казаха в Португалия, че такива пазари много добре работят, но ние го имаме това нещо в платформата отпреди да го чуеме. Значи там е 10 евро на ден за производителя наема да продава и продава на каквито цени той смята, че му е изгодно от производството. Това, което ние сме написали в нашата платформа, да, производители, които са фирми или по-едри, си плащат 10 евро, но примерно за пенсионери, които имат някакви малки количества, които искат да продават, е безплатно. В платформата ни, когато се бях кандидатирал за кмет на София, имах предложение, когато се издава разрешително за строителство на блок, да се откупуват етажи на кота 0 на уличното ниво, които да се оборудват като магазини и тези магазини да се дават под наем. Тоест не да прекрояваме гаражи, не да прекрояваме апартаменти или приземни етажи, а да са си по дизайн направени за бакалия, за вървачия, нещо от този сорт, да са си с хладилниците, с витрините, с касите, и който иска го взима под аренда
и почва да продава вътре на местните жители, за да не ходят в големи магазини. Така че, може би това нещо от платформата ни за София трябва да бъде пренесено и в националната, защото ние имаме 3 платформи: европейски избори, национални и местни. Така че това е, което исках тук да допълна за това нещо, за което говорихме, за прекупвачите. Когато тези магазини почнат да работят, когато имаме вече тези други магазинчета, принципът е много лесен. За да издадеме разрешително за строеж, искаме да откупиме 200, 300, 500 квадрата от първия етаж на блок. Но имаме и нещо друго, което ние говориме, че всеки апартамент, който от тук нататък ще се строи, откакто ние почнем да управляваме, трябва да има едно паркоместо и половина на апартамент гарантирано. Ако няма, не ви разрешаваме да строите нагоре. И същия принцип да бъде приложен и за градовете. Но при този принцип... Така е в Япония. Значи там, ако нямаш паркоместо, нямаш право да си купуваш кола. Тук говорим за друго. Значи, имаш 30 апартамента, трябва да имаш 45 паркоместа на него. Между другото, това нещо как се прави в Канада, примерно там, точно това ми казаха. Отварям си заведение и ми каза, ти трябва да имаш 21 места за това заведение, ти имаш 16. Викам, добре, какво правим сега? Ще ме спрете заради 5 места. Те казват, не, плащаш си по 2500 на место на паркинг оторити. Паркинг оторити са хората, които се занимават с паркингите. Плащаш си ги, тия пари влизат вътре и се знае, че около твоя ресторант липсват 5 места, от друг липсват 7, т.е. те трябва да вложат тези пари някъде наблизко на 2 преки, 3 преки ходена от тебе, за да направят места, за да може да поемат колите. И другото, което изпуснахме, вие така го зачекнахте малко, ние смятаме да въведеме финансова полиция. Когато си отворих бизнес в Австрия, имах магазин за луксозни дрехи, такива модерни, ми назначиха човек от финансовото министерство да ме следи 5 години, инспектор. За мене си беше финансов полицай. Казаха, като ви гледа вноса и ви гледа продажбите, 5 години, ако всичко е наред, ще ви сложиме на други 5 години, които по-малко да ви следят. След това на трети и чак след 15 години чак ще ви оставим на нормалния бизнес, дето не се следи толкова изкъсо, защото вече ви имаме историята какво правите. Тоест, тия всичките мушенги да вкараш 100 чифта дънки да кажеш, че 90 сти ги откраднали, ти си продал 10 и на 10 плащаш данък, няма да минават при нас. Тоест, ние искаме финансова полиция. Тази финансова полиция, както искате я наричайте, тя ще работи в полза на този малък производител. За да види, все пак, ето ти си изкарал днеска 10 тона с краставици, и дай да видим, купил ли си ги, изфърлял ли си ги. Ако си ги изфърлял, дай да ти помогнем да не ги фърляш, за да работят нещата. Тоест, абсолютно друга да бъде ролята на държавата да ти помага, но да ти помага с гледна точка на тебе да ти е по-лесно да си плащаш данъците после върху това нещо. Тоест да изсветлиме сивата икономика да е наяв. Добре, имаме ли още някакви въпроси или да спомена малко за селищата и после да коментираме и да приключваме, защото напредна времето? Да, имаме един въпрос. Мислено ли е за връщане на БДС? В момента има БДС стандарт за някои храни. Аз лично не съм убеден, че той се спазва правилно от всичките, които са маркирани, че са по БДС. И в същото време съм чул една интересна теза, че много производители всъщност храните им, да речем, като пример сиренето, отговаря на стандарта на БДС, но всъщност нямат този етикет просто защото юридически процедурата, за да се здобият с марката, с етикетчето, че продуктът е по БДС, е много тежки. Те просто си правят сметката, че така продукцията също им се пласира. Нека да отговоря на въпроса. Вижте, аз частично го засегнах с това, че трябва палмовото масло да се забрани. Тотално. Само, че имам проблем. Примерно, нямам очила в мене, искам да купа нещо.
Трябва да вада очила да чета. За бутали го палмовото масло, трябва да изчета 10 реда супер малки буквички и не мога да разбера какво е. Значи, когато има захар, която е вредна, когато има палмово масло, докато е разрешено, когато има бои вътре, да не ми ги пишат с разни такива странни имена, дет не знаеме какво е. Има едно питие лава, въобще не ме притеснява, че го казвам, да се опитат да ме съдат, ако могат. Имат нещо, питието се продава за деца основно и мисля, че 330 грама е към 6-7 лева. Ако го опитате, то ви става тежко от сладко. Още на първата глътка. И като почнах да гледам вътре какво всъщност има, пише нещо, но ти не знаеш какво е. Няма начин да знаеш. Като го погледнах в интернет какво е, 150 пъти по-сладко от захарта. Някакъв тотален химикал, дето те удра в мозъка и кой знае какво друго ти прави. Значи, първо трябва да има яснота. Има ли нещо, което да е нередно или с увреждания, или с по-дълготрайни увреждания? Първо трябва да бъде забранено според мене. Второ, ако се допуска по някакви критерии, да има огромни, големи надписи върху етикета отгоре. Както слагат на цигарите, така се слага на вафли и на всякакви други такива неща. За да може не да трябва да се извини, защото на етикета пише, че имаш, то не си прочел. Не, трябва да се направи това нещо по такъв начин. Не знам, имате ли да допълните нещо, господин Кумчев или Стоян, и да минем малко към селищата и да имаме още около 20 на минути. Добре, ако нямате, тъй като все пак предаването е свързано с земеделието. Само един последен въпрос, който е за земеделието и минаваме към селищата. Въпрос е... Само секунда. За дигитализирането на земеделието и той, как върви земеделието, какво може да се направи с дигитализирането и различни методи. Прочете го, да бързо да го чуем какво е. Дали има концепция за дигитализиране на земеделието? Това е въпросът. Частично отговорихме. Кадастъра е едното, а сега през селищата ще говорим за другата роботизация на селищата. И въобще има ли концепция за капкови напоявания, дроново напояване, вертикални градини? Ако искате нещо да кажете конкретно за тях. Добре, трябва да почнем за селищата, защото всички тези неща, които са в този въпрос, отговарят и към това, което планираме за селищата. В нашия план платформата е казано това нещо, създаване на селища на зелен. Не изкупуване на къщи и имоти в разни селища зарезани и поправяне на инфраструктурата, влизане в процедури по обжалвания, бавения, нещо, което е изключително бавно. Създаване на новите селища на принципа на зелена поляна. Тоест, намират се, имаме идентифицирани в момента 50, съжалявам, картата не ми е налесно да ви я покажа, но трябва да са доста повече. Това са селища, които се занимават с земеделие, животновъдство и аквакултури. Като аквакултурите не са само по Черноморието, а са в цялата страна. Предвиждаме в едно такова селище да живеят около 500 души, които селища да бъдат много бързо построени и в тях да влезнат млади хора, семейства, които да подписват договори, че ще работят там. Влизайки в тези нови къщи, между другото имаме видео в сайта на партията, който иска може да го погледне, бъдещите селища, така се казва видеото. Значи тези семейства млади, които влизат в чисто нова къща, плащат минимален наем 10-15% от заплатата на един човек, който е вътре, все пак те са двама. И ако 20 години стоят и работят в този сектор земеделие, животновъдство, аквакултури, получават автоматично нотариален акт за къщата. Къщите са еднофамилни, не са залепени и нагъчкани една друга, широки, с големи дворове, за да може да се отглеждат деца повече от 2-3 и шанса едно от тези 2-3-4 деца да остане, а другите дори да излезнат и да поеме от родителите си този вид работа, земеделие и животновъдство, да остане. В тези селища ще има лекарски кабинети, зъболекарски училища, детски градини, пречиствателни станции,
басейн обществен, селски, амфитеатър, на който да може да се провеждат срещи, допитвания, да се гледат филми. Разгледайте селището, много интересно. Тоест, един път не искаме да връщаме възрастните хора в селищата и да разчитаме на тях, искаме нови семейства да вкараме. Втори път, да дадеме по-високо качество на живот и по-голямо сигурно заплащане. Трето, продукцията, която идва от тези селища, да се използва през веригите магазини и после за износ, тъй като на това ще разчитаме за огромна продукция. Дизайна е така направен, че към тях да могат да се слагат отстрани вече към жилищната част, гаражи, където да се държи техниката, работилници, където да се поддържа, фабрики, които да се продукцията директно да се пакетира и да се произвежда, да е готова за експортиране. Така че тази наша програма се надяваме да може да направим 70 такива селища за първите 4 години. И естествено да продължи, когато имаме възможност. Веднага, когато попитат хората аз имам къща, имам до нашето село имот, да, вие влизате в другата част на програмата, която може да продавате на борсите през частния. Тоест, по никакъв начин тези държавни селища не са в конкуренция с частния бизнес. Веднага злите езици ни нападат. Господин Клисаров, вие говорите за 20-минутните квартали и 15-минутните градове. Искате да ни вкарате в такива през дигитализацията. Не, нищо общо нямат двете неща и моля за разбиране тук на нещата. Едното е робство, дигитално затвор в градовете, а това са селища, които са в верига, която създава земеделие и всеки влиза вътре по желание, а не на сила и да бъде контролиран. Младежите, всички, които искат, сега и по-възрастни хора могат да влезат, защото все пак има административни неща, има учители, има неща по поддръжката на самото село, които трябва да се извършват. Тоест няма всички тия 500 души да работят в земеделието. Но основният ни фокус е роботизацията. И тук отиваме на бъдещите технологии. Не искаме младите хора, които влезат в тия селища, да облекат доковите дрехи, гумените ботуши и мотиката и да идат с една помпа от реката да изпомпват вода и да карат по вадата и да вадат с мотиките. Искаме едно абсолютно съвременно, технически модерно земеделие, в което роботизацията да започне да се развива и после да можем да изнасяме от България ноу-хауто за тази роботизация. Тук се връщаме на дроновете. Един от нашите сътрудници, които ни помага, както господин Кумчев, не е част от партията, идва и казва, искам да ви помагам. Аз имам патенти за дронове, които дигат 2,5 тона вода. И аз го питам, добре, за пожари стават ли? Каза, разбира се, нареждаш дроновете в група, пристигат и ако един самолет минава, взима 2-3 тона вода и минава и фърля върху пожара, този дрон застава отгоре, до него 3, 4, 5 и вали като дъжд и загаси пожара. Викам, добре, значи един самолет струва $54 милиона. За 54 милиона колко дронове ще направим? Човека ми отговори, 3 флотили. Ето ви бъдещето, за което ви говорим, защото ме попитахте, дронове ще се ползват ли. Дроновете и дронната индустрия ще се развива и като оставим на страна военната и защитата, ще се използват изключително много за земеделски нужди и доставки. Тоест, пак говорим за едно паралелно развитие. Всички тези технологии трябва да се поддържат. Тоест, бъдещето земеделие ние не го виждаме като да копаеш на нивата, а го виждаме по един съвсем друг начин, донесен от бъдещето, ако искате, го приемете. Да спирам до тук. Който иска да чете платформата, който не иска да гледа филмчето, не е дълго, визуализация е много интересна, да я прегледа. Ако имате някакви въпроси и коментари, господин Кумчев и Стоян, и да се ориентираме към приключване, имаме около 14 минути. И това с селище е така нестандартна, смела идея. Примерно, ако аз трябваше да я реализирам, бих направил една така пилотна,
да стартира, примерно да поработи година-две и когато го има като положителен пример, както се казва, другите могат да никнат като гъби веднага. Така че такива идеи трябва да имат. Значи бъдещето действително е в роботизация, дори вече ние имаме едно сдружение роботизация в Пловдив. За съжаление, трудно намираме финансиране, аз съм председател, но вчера видях един кадър се върти в Фейсбук, робот, който прибира броколи. Значи там робота на база диаметъра на плода определя колко грама е, тъй като веригите не искат диаметър, а искат грамаж. Но му е зададено, преди, че при диаметър, да речем 20 см, грамажите си, да речем 400 или 500 грама и главата го взема, реже го на линията, пакетира се и заминава. Така че, действително, това е бъдещето, но пак казвам, аз бих постъпил по този начин. Тъй като сме на финала, аз съм го споделял с вас, сега и публично искам да го кажа, програмата е чудесна, но пред скоби, според мен, изкарайте Пламен Кумчев с тези три стълба, субсидирането, начина на субсидиране, земеделската застрахователна компания и проектиране и построяване на подземна водна магистрала, тези трите и естествено нека да се работи и по другите неща. Но пред скоби да бъдат тези, защото тези... Абсолютно приоритетни са. Две от тях са в нашата платформа. Застрахователната компания си записах. Много добра идеята, така че и това ще влезне вътре. И по този начин вие ставате съавтори на платформата, използвайки вашия план. Тази платформа, когато ни изберат, става договор и ние трябва да го изпълняваме. А пък в момента работиме по изкуствен интелект, който да вкараме всички програми на партиите и да може хората да го питат изкуствен интелект. Кажи ми сега какво става, коя партия обещава еди какво си, изпълнява еди какво си и той ще отговаря еди коя си партия еди какъв процент, еди коя си партия еди какъв процент. И въпросът с плагиатството се решава там. Всеки, дето заимства от нас, ще може да изкуствен интелект да му отговаря. Това е предложено за първи път от господин Кумчев, това е предложено от Пряка демокрация, после е взаимствано от еди кой си. Да не се чудите ти европейците заимстват ли или не, а да се знае откъде взаимстват и кой е автора на идеите. Защото върху идеите нямаме патент, но е редно да се знае кой е човека, който е измислил и е стигнал до тези изводи, които се предлагат. Само искам да направя едно уточнение, че господин Красимир Кумчев е всепризнат експерт в областта на земеделието и е поканен в качеството си на такъв да дебатираме и обсъждаме идеите, които той предлага и идеите, които Пряка демокрация е заложила в платформата си. И може би с това да приключим за днес. Аз имам още малко само да добавя и се ориентираме, ще влезнем в 2 часа. Сега, вижте, има една програма, нарича се Farm to Fork на Европейския съюз, но тя не е само за Европейския съюз, много силно се развива и от Бил Гейтс. Какво представлява тя? Да имаме на всяко едно зрънце от житен клас или морковче, или репичка прибрана от нивата, от комбайни роботи, да се поставя баркод и да се сканира. За да можеш да следиш от фермата, от земята, знаейки с какво е поливана, пръскана, кой е обработвал, кога е взето от нивата даденото нещо, къде е закарано, в кой склад е стояло, колко време е стояло, как е обработено, как е пакетирано, кой го е доставил до магазина, кой го е купил от магазина и го е доставил до ресторанта, за да ти го сервират на тебе. Затова програмата се нарича, хората могат да го проверят, Farm to Fork. От фермата до вилицата, с която си слагаш яденето в устата. Сега задавам ви един много такъв наивен въпрос. Кой ще може да има такива комбайни, за да работи с тия роботи?
Такива като Бил Гейтс, такива като Елън Мъск, Tech Giants, които хората няма да могат да си позволят да купуват, а ще трябва да работят за тези, които имат комбайните и които притежават земята. Казах ви, че втория по големина собственик на земя е Бил Гейтс в Америка. Ето вие дигиталното робство, как може да бъде вкарано и една малка технократска милиардерска групичка да управлява целият хранителен процес. За да не ни обвиняват, че правиме 20-минутни градове, да ви дам перспективата. Ако тези селища, за които ние говориме, са държавни, ако ползваме роботи, но не за такова сканиране, за да знаеш всичкото това нещо, ние вървиме с технологиите, вървиме в бъдещето, но не го подготвяме бъдещето за една тотална диктатура и хората да са само едни роби и едни поданници, които трябва да работят, а когато няма работа за тях да ги уморяват с било то ваксини или други неща, вие решавайте кое от двете е по-добре. Пряката демокрация ви дава точно този контрол върху това бъдеще, докато технологиите и тези тек милиардери търсят другото. Затова е много важно хората да се запознават с това, което правиме, и тъй като пряката демокрация е осведоменост и действие, сега сте осведомени. Следващото е действие. Когато дойдат избори, мислете за кой да гласувате и как, за да може тези неща, за които говориме, да се сбъднат. Виждате как работиме. Използваме отново с благодарност към господин Кунчев хората с опит и съзнания. Виждате господин Стоян Стойков, млад, който не иска да заминава за чужбина, гледа си фермата, иска да живее в България, си отглежда семейството. И в мое лице, ето човека, който ви прави политиките, платформите, идеите, но те, за да станат, трябва да дойдат в наше управление, за да може да се сбъднат. Още веднъж, господин Кунчев, много благодаря, че се съгласихте да участвате. Господин Стойков също, той е много ден в нашата партия. Той има призив към младите. Ще оставя той да завърши вечерта с 2 думи. Така че заповядайте и благодаря за това, че отделихте от времето си 2 часа, за да се информирате за това, което правим. Да, аз призовавам всички млади хора, не само млади, във всякакви възрасти, да се присъединят в нашата партия, да почнем да си направим идеите, да не изберат, да започнем да управляваме, да видим, че абсолютно всичко в платформата, което е написано, може да стане, и аз мога да видя през призмата на платформата, че нашата държава може да стане едно много, много по-добро място за живеене. Много благодаря за вниманието. Имаше въпроси, които не бяха свързани с темата на днешната тема за земеделието. На тях ще се опитаме да отговорим на следващото живо предаване. Ако имате други за въпроси отново за земеделието или конкретно към господин Красимир Кунчев, също може да ни ги пишете и да ги зададете. Може да направим още едно предаване. Стига да има желание, и с това приключваме днешното ни участие. Благодарим на всички.